Ако искаш да се включиш в състезанието и да се позабавляваш и да усетиш духа на състезателния BMX, можеш да дойдеш със собственото си колело, което може да бъде едно прекрасно ендуро колело с много по-голямо окачване и по-големи гуми, или със своя гравел велосипед, или пък със своя твърдак с големи гуми, или с детското си колело, което много се доближава до състезателния BMX, или дори с бебешкото пушбайк колело, което има твоето дете и с което може да дойде да участва. Ако събереме достатъчно деца с пушбайкове, може да направим отделно състезание за тях. Това тук сега е състезателен BMX, който се отличава по своята същност от останалите BMX-ове, заради това, че е значително по-лек, теглото му е около 7 кг. Иначе е съвсем просто колело. Има си състезателна предавка, която се определя